пари. Нашите няха достатъчно дълго годят и на част от претенциите ми. Аз така и не се извиних, само на тях това ми купи. Искам и аз като другите деца с Джордан и Адидас или SB. Само ядосвах ви за да боли, сяка не можеше да се спестим. Това, че ми давахте на издихание, направи ме егоист. Толкова кредити и бяха натегнали. На мен не ми пукаше, пушех си плевели. Ти мене не ме мисли, добре ми е тука с потенциал неразвит. Лудно съм себе си, във всяка секунда, обратно в тези дни, обратно в те води. Няма да стъпа и избягах от всеки един токсичен и вреден тип, който ме бутна в грешна пътека и остави ми белези, които не се лекуват, обаче проблема ми няма да се реши. Само като чуля за това в сърцето ми, усеща момента ми да се подобря. Може се похваля, може да се оплача, може се похваля, може да се оплача. Може се похваля, може да се оплача, може се похваля, може да се оплача. Може се похваля, може да се оплача, може се похваля, може да се оплача. Строежа, тука ли сме? Може се похваля, може да се оплача, може се похваля, може да се оплача. И тежкия бит switch тук. My fucking god, Много видях и не получах, нямаше как да няма хляб. Тази съдба ме избра, първоначално не я разбрах. Влезам в час тези неща, много детайли няма да враг. Само ще кажа число в личниците, няма извън клас, няма ли лев, няма там, няма етикет, няма цена. И